Години наред вече пенсионираният учител Стефан Аврамов преподавал начално военно обучение на учениците от 9 и 10 клас. Предметът се изучавал по времето на социализма. Аврамов ще бъде и наш гид в търсене на бомбоубежища в Хасково. Оказва се, че мазетата на всеки панелен блок всъщност представляват противорадиационни укрития. На практика това означава, че живущите са можели да се предпазят вътре, дори в случай на ядрена атака. След 85-6 година всички нови сгради имаха тъй наречените ПРУ, противорадиационни укрития. Те предпазват от ядрено оръжие, от бактериологично оръжие и от химически оръжия. Днес обаче убежищата са компрометирани. В някои от мазетата все още може да се видят резервуари за прясна вода, които обаче са ръждясали. Голяма част от металните капандури на прозорците липсват, а на някои от сградите са напълно премахнати и заменени с стъклени при санирането. Въпреки това, укритията могат да спасят животи. Би трябвало в тези скривалища да има пейки за сядане на хората. Би трябвало да има место, където се складира храната. Едно конвенционално оръжие, от него може да се предпази до голяма степен. Тоест, да избухне някой снаряд, някоя граната, стрелково оръжие, може да човек да се предпази. Но за нещо повече при тези уплътнения е много трудно. Най-известните укрития, за които знаят много от хасковли, се намират под парк Ямача. Създадени са през 50-те години, като не е ясно каква подземна площ заемат. В случай на нужда населението може да влезе вътре през няколко входа, намиращи се на улиците Арда, Лозенград, Есперанто и Алеко Константинов. Има ли вътре необходимите храна, вода и други консумативи, не е ясно. За тази черна врата в момента има един дълъг коридор. Този коридор отляво и отдясно има стаи. Колко стаи са, какъв е капацитета, каква е пуща, не мога да кажа, не съм влизал. Тук беше стрелбище по едно време. Но сега, като гледам, никой не влиза, никой не излиза от тези скривалища. През годините голяма част от убежищата са превърнати в търговски обекти. Под бизнес центъра също има бомбоубежище, а според градските легенди дори е прокопан тунел, който води до областна администрация и общината. Аз живея в този район, нямам спомени да са правени такива работи. А мита въобще за тунелите под Хасково верен ли? Не. Големи скривалища има и под някои от училищата в Хасково. В по-голямата си част към момента те се използват за складове. Едно от много запазените укрития е в Обединени ученически общежития. Там разполагат с две помещения, едното от които някога било заведение. Помещението е сухо, здраво, нали? В рамките на ден-два може да бъде изчистено и направено по предназначение, за да се ползва за съответните нужди. Нали, както сами виждате, нали, тук няма течове, сухо е, хубаво е, приятно е, но се е използвало като барче. Според национални медии по закон за бомбоубежищата отговаря пожарната, но от години няма бюджет за тяхната поддръжка. От пресцентъра на МВР в Хасково не потвърдиха това. Опитахме се да се свържем и с областна администрация, но оттам не отговориха.